от Cheetah Girls. Днес ще правиме коледен грим. Така, искам да кажа на всички по света честита Коледа! Така, първо да ви кажа какви неща ще използваме за гримът. Ще използваме гланц, розов гланц, ако нямате розов, червен, сенки и спирала. Както виждате, тези неща ще ги използваме. Няма да използваме чак толкова много неща. Тогава да започваме. Първо да кажа с кое ще започваме. Първо започваме с сенките. С сенките в светъл цвят трябва да бъде. Може би в розово, защото нали, все пак ще използваме розово. С това по-добре в розово. Хайде да започваме. Сега. Вземете черчицата от тази страна. От тази страна ще използваме за тупване на лицето. И отдолу да слагаме, разбира се. Сега, аз ще взема насам, за да гледате как да си ги слагате. И да започваме. Сега, слагаме, както виждате, от розовото. Лекичко нанасяте от розовото, от най-отгоре. Може би не се вижда чак толкова, но може да използвате и светли сенки по-добре, защото по-хубаво ще се виждат. То мисля, че сега лекичко се вижда. Не, ще използваме друг. Златен. Така потупвате и слагате. Да, така по-добре се вижда. Ето сега вече гримът е уникален. Потупвате и слагате и на другото. Ето сега вече сме с грим. Сега, трябва да потупвате ето така отдолу в неутрален цвят. Така като сте използвали от тези сенки, просто потупвате. И от другата страна туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп. А най-отгоре може да сложите леки светло-бяли сенки. Ето тези. Ако ги виждате, разбира се. Добре, да сложим отдолу, т.е. отгоре с тупване. Лекичко, да не отидете да излезнете от това. Така. Не, то не се получи. Нищо. Така е по-добре, без потупвания. Мисля, че така ще се справим. Сега, слагате спиралата. Както да го сложа ето така, защото ще ми е по-добре. И да използваме спирала. Така, ето така. Тази е лилав спирала, да знаете. То може и с черна. Виждате ли как се получава? Страхотно получаване. И накрая да сложиме сервилото. Да ви покажа как да го сложите по-внимателно. Чакайте малко. Добре. Извинявайте. Сега ще ви покажа как да си сложите гланца изцяло върху устната. Ето така. Не се получи чак толкова добре, но
се опитахме да направим по-така. Искам да има коментари. Ако не са добри, няма значение. Важното е, че аз съм се постарала. И ви пожелавам весели празници. Знаете, че утре ще ви давам филмчета да правя. Пожелавам ви весели празници и да сте така щастливи. На целия свят казвам Happy Holiday и честита Коледа. Искам да спомена едни най-добри мои приятелки. Те се казват Рая и Жаклин. Едната е в Жаки по-точно е в Англия, а Рая е тук. Пожелавам им весели празници, също и на едно друго момиче, Зорница, и разбира се да споменя Лъчко. Пожелавам ви весели празници и все така да сте щастливи и весели празници от Cheetah Girls. От мен, чао!